dogs are very loyal. The dogs are outside again. Защо в едното изречение имаме the, а в другото нямаме, след като на български и в двата случая превеждаме кучетата? Простичко е. Защото на английски, когато говорим за всички от един вид, когато обобщаваме, не слагаме the. Dogs are very loyal. Кучетата, по принцип всички кучета, са много предани. Докато, когато говорим за едни определени конкретни кучета, в случая нашите кучета, ще кажем the dogs, кучетата. The dogs are outside again. Кучетата пак са излезли. Кучетата пак са навън. Има доста объркващи неща на английски, като ето този случай, когато се чудите да сложа ли the или да не сложа the и не сте точно сигурни. Затова на платформата Английски с Тели съм подготвила чудесни уроци по тази тема, за да ви помогна. Коментирайте под това видео, за да ви пратя повече подробности как може да учим английски заедно.